Тук е въртяната, ако е въртяна, естествено. Няма проблем. За всеки влак си имал пътници. Няма проблем, купувайте превъртяни коли. Да видим и днес какво сме подготвили в проверките на автомобили. Преди да започнем, в сайта на Car Vertical, вие може да проверите своя автомобил по рамата, да видите дали е бил удрян и дали е на реални километри. Също така може да проверите колко собственика е сменил и през кои държави е преминал. Цялата сервизна история и историята на автомобила и като цяло може да намерите в Car Vertical. Естествено, ползвате промокод DIF, с който ще вземете 20% отстъпка от пакетите. Или направо да ги вземете през линка в биото ми. Това си е лично ваше предпочитание. Ето го и днешния автомобил. Разглеждаме Volkswagen Passat дизел 2012 година. Мечтата на българина, бих казал. Прилича малко на A8, как се казва това, Артеон, дали? Но Passat си е Passat. Кое е Passat? Кравите Passat. Така, вижте сега. Имаме снимчици, скъпи зрители. Щетата, в смисъл капак, броня, чакайте малко сега. Тя англичанка ли е? Да, мисля, че е англичанка. На 73 000 мили. Англичанка е, да. Ето го, волана в жабката има проблем. Проблем има тази кола. Така, и щета. В смисъл, щетата не е нещо страшно. Калник по-добре да се смени. Ефтини са на тия коли. Преден капак, това ще е без пари. И разшетката, ако е отделен елемент от бронята, предполагам, че е. Така че не е някакъв, кой знае какъв проблем. Сега обаче тук видях, че има още едни снимки. Тези първите са от 2018 година, вторите вече идваме на 2021. И така, гледайте сега какво става. Оп, волана се е преместил. Да, вече са коригирали, махнали го от жабката, разменили ги, това е интересно. И какво е това? Някаква аудиосистема има, някакво интересно. Оправена е щетата. Всичко 6, понеже видях, че и одометърчето тук, да, ето го одометърчето. Сервизна история има между другото колата, вижте в момента е на 224 000 км, като тук се губят само някакви, не мога да преценя, според мен около 30 на 40 000 км се губят, така че около 300 000 км мисля, че е окей за тази кола, но все пак да ви направи впечатление, погледнете колко точици има, това всичкото е сервизна история, което е брутално. Сега ще ви кажа и в момента къде се намира колата, мисля, че вече... Това са между другото всички коли, които сега в момента разглеждам, са от европейските търгове, защото ме хейтите само за американските. И затова сега ви разглеждам от европейските. Ето Обединено кралство. Няма да видим в последно къде е. Оп, Румъния. Арес Унгария. Значи да, точно така. Ето, последно е била в Румъния колата и реално там си е останала. Сега това са коли, които са вкарани през български агенции, но няма да вкарваме повече детайли. Без никакво значение, може да използвате моя промокод DIF в сайта на Car Vertical. По този начин вие може да проверите своята кола, колата на ваш приятел или просто някоя, която искате да закупите. Но винаги ги проверяйте, защото в България яко въртят.